А сега, добри хора, дойде време да ви покажа как правим нашия компост. Набързо ще ви кажа, че самия компостер направихме от рециклирани материали, както сте забелязали, почти всичко правим с стари неща. Имахме тук едни дъски, ето тази вижте някаква дъбова дъска, която наполовина е счупена, а тези другите бяха от едно дюшеме старо, поизгнило, също така няколко изядени от дървояди гради, но си върши перфектната работа. Идеята ми е, че не е необходимо да инвестирате много пари в материал. Бих ви посъветвал да използвате стари палета. Ето тази тук част преградата, това е едно пале, което ни е останало от нещо. Вариант за компостер също би могло да бъде изкопан ров. Ако имате един изкопан ров, в който да трупате ето тези органични материали, те също ще се декомпостират в един момент. Този компост тук съм го заредил в края на миналия земеделски сезон. И ето може да видите, че вече изглежда много добре. За да разпознаете кога е готов един компост, един от признаците е да не може да намерите никакви следи от различните растения, да не може да разберете какво е имало вътре. Деца вика. Аз няма да рискувам тази година да го използвам този, ами ще го използваме на есен, защото ми се вижда малко пресен. Зимата го покривам с слама, ето тук, която също се декомпостира в един момент, и един вид го мулчирам, за да не изсъхва. Много важно е компоста винаги да има влажност, за да може да се случват процесите на разграждането. Самото място е тук заобиколено, може да видите, от джанки, е сравнително на сянка. Сега вчера ми се наложи да поукастря тази джанка, едната джанка, защото прави голяма сянка на двора. То дори продължава да прави сянката. Като я окастрих, сега компостът ще бъде на по-открито, което на мен, честно казано, не ми харесва, защото има опасност да изсъхва. Затова аз съм решил да направя една като плетеница от ето тези тук клони, които съм нарязал, клонки, и ще направя една плетеница с тях, като едно дървена ограда. Измислил съм го, проектът е готов в главата ми. Идеята на компоста е винаги да има влажност, да не е на пряко слънце, ако е възможно, и да се дренира, отдолу да има нещо, един слой, който той винаги най-долният слой се оттича водата, да има контакт с земята, за да може микроорганизмите и червите да се разхождат. И така, ето това тук е органичен материал, който съм събрал от пролета до сега. Като почиствахме кокошарника, има някаква тор, тук има картофи, които бяха омекнали и не стават, едни черни репи, отдолу трева и разни работи. И за компоста ще използвам също, ако си спомняте, торта, с която загрявахме малката оранжерия. Сега тази тор ще се превърне в нашия компост. Обаче, може би, ето тук сега ще ви покажа. Вече извадихме разсада от малката оранжерия. Има само малко пипери и други неща, които тук има малко патладжан, но на тях няма да има необходима вече допълнителна топлина. Затова ето тази почва, ето тази тор с органиката, която имам, ще се превърне в новият ни компост. А доматите вече спинкат навън и ги покриваме и разкриваме всеки ден с този найлон. И може би е време да спра да говоря, а да започвам да действам. Оптималната влажност на един добър компост е когато направите шепа, да кажем, и от нея не тече, но пък има влажност. Този компост още не е готов, очевидно,
И затова няма и да го използваме. Ето, мога да го... Сега ще го обърна. Ето, вижте, има тук някои ябълки. Все още мерише малко на тор. Ето ги червиите. Ето тук. Виж, тук има бая черви. Та, има още какво да се иска от този компост. И това, което ще направя днес, ще го обърна целият този компост тук. Ще добавя и този, който е ето от тази страна. Тук най-отгоре имаше поникнала врабчови черевца. Имаше поникнали. Та, сега ще ги смеся тази част и другата част. И тук ще направя нов с ето тази органика и всичко, което е от оранжерията. Това тук ще го преместиш. Това ще го преместя там. Първо ще го обърна и след това тук ще започна да правя нов, за да може на есен да вкараме това, което вече ще бъде готово в градината. Ето тази страна е по-добро. Сами може да видите билките тук с какъв интензитет на зеленото са. Да, и колко са големи врабчевите черевца и лепката. Сега започваме, лорката ще отиде. Само да покажем тук. Пък ето тук събираме от кухнята в общи линии. Аз започнах да слагам и от кокошките, като им почиствам. И ето тук отдолу. То сега валяно отследно, всичко е възможно. Да. Този ще го добавя на есен, може би към другия. Мерише силно, не е готов със сигурност. Компост е готов, когато мериш на земя. Да, когато мерише на земя. Хайде. От края на октомври до сега сме си създали около, какво е това? Около може би 3 кубични метра почва. Които ще използваме на есен. Които на есен ще вкараме отново в градината. За аериране на компоста също може да използвате някоя пръчка или шило и просто да го дупчите. Ако е така голяма купчина, може да се дупчи и пак ще влезе кислород. Ето вижте сега, прехвърлих вече тази едната част в другата. Как нито е прекалено мокро, нито е сухо, много умерено влажно, мога да кажа. А тук на дъното може да забележите парички, които съм слагал. Това са някакви растения, които са с по-твърда структура. Най-вероятно, знам ли, може би
Пипер ли съм нафалил най-отдолу или от цървичака, които играят ролята на дренаж. И сега вече тази купчина тук, която префърли полуготовия компост, ще покрия с слама, ще мулчирам на богато и след това започвам да подготвям следващата част. И сигурно си спомняте, когато някъде в началото на февруари докарвахме ето тази конска тор, за да можем да си загреем малката оранжерия. Та свърши си перфектна работа, всичко си расте. Вижте салатите какви станаха огромни. Тях ще запазим за семе. Там е цвеклото. Разсад вече изнесохме. Тази тор си свърши работата и е време да я махна от тук, за да може да сложа нова почва, в която да съдим. А торта отива директно към компоста, за да храни червиите и другите микроорганизми. И сега ще ви покажа същинската част по създаването на компост. А именно, по-скоро как ние го правим. Слагаме една част кафяво, в случая конска тор, и една част зелено. В смисъл, един ред тор, един ред зелено. И след като съм сложил един ред тор, слагам един ред зелено. В случая сега изсипах две кофи ръж и след това от онази купчина започвам да пренасим. Това е различна органика, която сме събирали през миналите месеци. Сме плевили, има листа, има репи. Има и друга тор престояла. В принцип, колкото на по-дребни парчета сте накълцали, толкова по-добре ще се получи. Вчера префърлих едната част на стария компост от другата страна и започнах тук да си създавам компост, обаче лорката ме прекъсна с други задачи, но сега продължаваме. Обилно трябва да се напои компоста с вода, затова ще си прекарам маркуча. Вижте тук разстоянието между дъските е по-малко от 2 пръста. В общи линии около сигурно 2-3 см за това, някъде 3 см, но не е прекалено, защото ако е по-голямо разстоянието, то тогава органиката ще изсъхва. И обратното, ако пък е прекалено малко това разстояние тук, няма да може да диша самия компост. Затова оптималното е 1-2 пръста, около 2-3 см разстояние от дъска до дъска. Достатъчно, само колкото да диша. А сега аз продължавам с тази забавна задача.
И сега, след като полях обилно, наквасих хубаво компоста, е време да не свърши същата процедура. Ще сложа горе-долу може би 2 колички оборска тор и след това ще ги покрия с прясна органика. В този случай оборската тор е много суха. Ето вижте, тя направо е изсъхнала като... И затова ще полея и нея, и след това и върху зеленото пак ще полея. Значи колкото повече вода, толкова по-бързо ще се задвижат процесите. Височината на компоста не трябва да надвишава 1,50 м. Според книгите, които сме чели. Може би, когато става по-висок, по-трудно се случват нещата. Ако някъде има някои по-едри парчета, е хубаво да ги надробите, така че да се декомпостират по-бързо. И сега тази купчина, която ще направя днес, на есен, другата купчина, която вчера преместих, ще вкараме в градината и тази ще преобърна в другата клетка и по този начин ще аерирам и ще може хубаво да се декомпостира цялата. А пък тук отстрани ще започне да трупаме за следващия компост и така. И така, аз ще продължа с тази забавна дейност. Ще трупам от по-прясното и ще трупам от огнилата тор. И след това отгоре ще мулчирам и ако успея днес ще направя
покривалото, ако не друг ден ще го направя, защото започна да вали. Мен това не ме притеснява, обаче може би за камерата няма да е много яко. Затова ще ви покажа готовия вариант малко по-късно. Така, добри хора. Най-голямата саксия в нашия дом отново е празна. Тук останаха само малко пипер, целина, праслук, краставичките, тиквичките, разсадчетата, които ще преместя също. Работната лопата, най-работливата лопата, която седи и чака следващия проект. И относно компоста ми остана една завършваща щриха. Остана ни последната стъпка да полеем още веднъж обилно с вода и след това ще мулчирам с ето тази слама. Това е начинът, по който ние правиме компост. И да ви кажа, скоро ще стана 4 години откакто сме тук. От 3 години си правим наш компост и всяка есен имаме по един пълен компостер с плодородна почва, която вкарваме в градината и по този начин я обогатяваме. Със сигурност има и други методи за компостиране. Със сигурност има и по-добри варианти. Със сигурност има и по-добри компостери от този, който сме направили ние. Но това е начинът, по който го правим. И както ви казах, всяка година си създаваме по от 3 до 5 кубични метра хубав компост. Ако някой мисли, че трябва да се покрива, защото англичанина Чарлз го прави, неговия компостер е покрит, то там почвата е различна, климата е различен, постоянно има влага. Ако вие се намирате на място, където постоянно вали, може би е по-добре също да покриете, но при нас не е така. Та да видим. Живот и здраве, на есен този компост ще вкараме в градината. Ако този е готов също, то сега е началото на май месец. Значи имаме около 5 месеца, за които преспокойно може да се случи този компост. И хубавото при есенното вкарване на компост е, че през зимата градината има време кога да си усвои веществата, да го усвои компоста и да продължи процеса. Ако го вкарам сега, още не е напълно декомпостирал се в градината, вместо да добавям вещества и да облагородявам, аз ще изтоща почвата. Тя ще има нужда от повече енергия, за да усвои компоста, вместо да храни. Готово. Така, добри хора. Надявам се, че с това видео сме ви били полезни. Надявам се, че ще се надъхате и вие да си направите компостера във вашата градина и да рециклирате органичните отпадъци. Може да бъде по-малък и по-голям, колкото според вашите нужди. И така, ако ви е харесало видеото, натиснете бутона лайк. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, моля да го направите и по този начин много ни помагате. Благодаря и до нови срещи. Чао!